Здравейте хора, аз съм Емчо. Днешното видео ще започне с лека история. Тати преди няколко дни ми беше казал, че неговото детство е имало дъвки турбо, ето тия. И те са били с картинки на колички, нали? Предполагам, че ги знаете. И аз като бях на село в селския магазин, там имаше. И баба ми взе няколко и аз ги отворих и ми се паднаха тия коли. И сега прибирам се вкъщи и гледам 200 бройки, 2 кутии, цели 2 кутии. И днеска ще ги отворим всичките. Ето ги. Сега ще ги изсипем. Ето, 200 броя. И да започваме. Мен тия дъвки много ми харесват, просто защото и повече, и доста можеш да научиш за колите. И просто ми харесва, аз много обичам да се събирам някакви работи. И затова на мен мега много ги харесва. Сега тия 200 дъвки, как ще ги ям направо? Не знам. Първата я имам. Тук я нямам, обаче аз на село имам и още. Но повторка. Първата е повторка. Ауди. Макс скорост 182 км в час. На някои коли ще им казвам и примерно колко конски сили са, колко най-много скорост вдигат и така. Винаги като ги отварям ме е страх да не скъсам картинката. Защото... после ще взимам. И втората... Вие ще видите първи. Алфа Ромео. Нямам я. И първата, която я нямам, много е яка. Или я има. Не, май нямам. Броим, че я нямам. Според мен всички буквално, които си взимат дъвки турбо, си ги взимат заради картинките на колите. Както и аз. Това най-ми харесва в дъвките. Съм картинките. 200 дъвки на приятели ще давам и на братовчеди, на всичките. Ето, Астън Мартин и нея я нямам. Още една нова. Това ще стане. Това ще отнеме много време. Някое време ще пуснем някой таймлапс, че наистина ще отнеме много време и малко по-набръжки. Даже понякога може да скипваме, ако има много повторки, примерно. Шевролет и тази я нямам. За сега 4 сме отворили, 3, които ги нямам. Много добре. Аз сигурно ще събера всички, не знам. Макар че за сега съм много щастлив, защото няма повторки, ама после, като събера някой повече, ще почне всичко повторки. Само повторки, няма да има и една нова, затова сега се възползваме. Алфа Ромео пак нещо си, някакъв модел. И тази я нямам също. 195 конски сили. 135 да обърка. За сега най-ми харесва от тия, които не са падна. Астън Мартин сивия. Изглежда много яко. Една от любимите ми коли, които има BMW, ама... някакво много луксозно изглежда и спортно. Обаче сега го нямам. Смисъл не е при мен. Иначе тя може би ми е любимата. Просто много ми харесва. Тая отворих мега добре, без да скъсвам нищо. Honda! И тая я нямам. Yes. Всъщност май я имах, само да ви покажа, ако я имам, коя ми е любимата. Добре, сега я нямам. Тук я нямам. Макар че мисля, че я имах, всъщност. Все тая. Може някъде да ви сложим снимка. Ще видим как изглежда колата. Ако не ми се падне, защото може и пак да ми се падне. Тази я имах, но няма нищо. Една повторка не е проблем. За сега доста отворихме. Две повторки. Не е зле. Естествено ще го скъса. Просто не мога да отварям тия дъвки. Тати отвори една вчера и отвори перфектно. Аз всеки път ги отварям криво. Буквално едно ми се падна такова преди секунди. Honda пак. И тя отвори горе-долу добре. Макар че пак да се гледа. Yes! BMW! Ново е.
е готин цвят. Макс скоростта му е 232 км в час. Благодаря ви за голямата подкрепа на последните 2 видеа. На това с ресторанта, с братовчетка ми и на другото с напитките на Слави. Наистина много го оценявам. Това пак е повторка. Сигурно ще ги раздавам повторките на някой, може би. Или нещо такова. Малко таймлапс да забързаме, защото абонирайте се за канала, харесайте видеото, коментирайте ако искате и продължаваме напред с още много. Скъсах колата. Аре, само крайчето е. Ето тук. Това е някаква хубава. Сега ако не е повторка, моля те да повторка е поне. Не е някаква, която я нямам. Вече сме на 40-та минута отваряне на дъвки. Падна ми са най-хубавата до сега кола. Това е Lamborghini, 600 конски сили. Максимална скорост 350 км в час. Много е яко. И продължаваме пак с таймлапса, защото остават още много. Не знам, хора не остана, тати се включи малко да помогне, защото ме заболяха и пръсти и всичко. Вижте колко много отворихме и паднаха ми са доста, които са любими. Сложил съм си и повторки там за приятели да ги намеря по-лесно. И останаха и тия само. Ги отварям и направо не знам да се радвам ли, че свършват, или да се радвам, че свършват и няма болят пръстите, не знам. Паднаха ми са доста повторки, но има и до последно, между другото, се падаха коли, които нямам, които не го очаквах. Аз мислех, че примерно към средата ще ми се падат някакви, които ги нямам. Всичко нататък ще... Това примерно го нямам. Това е... Даже много ми харесва. Отива в любими. Това го имам обаче червено. Добре. Как па го скъсах по средата? Останаха още много малко.
Вижте колко много събрах. Направо колекцията, макар че ако махна повторките, няма да са чак толкова много. Скъса. И то през средата. Почти. Ще какво гадно е скъса. Абе, то половината кола няма, бе. Ма е ново. Добре, не е ново. Имам го. Пет останаха. Точно 5 останаха. Третата ще е късметлийско, сигурен съм. Дори да беше много, няма проблем. Падна точно същото. Запъват да ги отворя. Останаха 3. Тази ще е късметлийската, да. 198. Останах само още 2. Само късметлийска не е. Там се падна вече сигурно около 15 пъти. 199. Тая ми е една от любимите. Тая имам BMW, максимална скорост 250, конски сили 266 и последна 200, номер 200 дъвка. Днеска отворих около 215 някъде, 16, защото и преди това си взех няколко. Имам я. И сега ви показвам тия, които най-ми харесаха. Това е едното. Шевролет, 650 конски сили и максимална скорост 322 км в час. Има още един такъв си харесах, още един такъв. 2 такива BMW-та тук в любими. BMW, аз ви го казах това. Това е малко по-различно. 220 конски сили, 250 км в час макс. Пак някакво BMW. Син Шевролет. 205 конски сили, 330 км в час. Бяло Ауди. Бяло Ауди, още един Шевролет. 2 кабриолета Мерцедес. Мерцедес нещо си. Порше, това между другото е единственото Порше май. Порше Панамера. Такова Ягуар. Май беше това. Да. И той е готин. И най-любимата ми кола от всички, които ми се паднаха, е това. Ламборджини. 600 конски сили, 350 км в час макс. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, коментирайте и чао! До другия път!